Интервюто е от 6 части, като съм ги разлил по един въпрос. Има ли според тебе граница, отвъд която не бива да се прилага пазарната логика? И ако Не, има, абсолютно. няма според теб. А защо според Абсолютно. теб няма? Защото създава морален риск. Нали? Кой решава кога пазара е добър или не? Ако някой може да реши кога пазара е добър и кога не е добър, това нали, компрометира целият пазар, нали, Да. цялата икономика. Имало ли е момент, в който икономическата теория, която си изучава в УНСС, нали там завърши магистър? Виж сега, аз от УНСС не съм научил кой знае какво, аз съм честен Да, с тебе. разминава ли се с Така. практиката, която си наблюдавал, нали, в която си участвал, спрямо това, което си учил? Виж сега, първо, което трябва да кажем е, че икономиката е страшно финансиализирана и тя се движи от кредитния цикъл. И реално ние това в училище много не сме го учили в моето училище в университет, а и във всеки един университет имам колеги, които са завършили в престижни университети в Англия. Там също това нещо не се обяснява. А то е фундаментално за икономиката, така че това трябва да говори достатъчно за нивото на образование. Общо това, което се преподава там и тук е едно и също. Теорията е хубаво нещо, но в момента, защото ти като учиш нали, икономика, ти учиш и история на икономиката. Да. Нали, те на това са и базирани икономическите теории. И реално в историята, нали, в последните 50 години, както пада златния стандарт, нали, икономиката зависи основно от кредита, от кредитния цикъл, от това колко се кредитира, от обесценката на валута, нали, но сега инфлационните нива са брутални. Нали, така инфлация не е виждана, говорим масово, не знам, много назад във времето. Така че разминаване по-скоро до гледна точка на това, че тия неща, които са ни учили в университета са, как да кажем, твърде много теоретични и нямат много общо с практиката. Да. А реално професионалният ти опит по какъв начин ти е променил първоначалните представи, така да го наречем, за това как работи икономиката? Не знам какво съм си мислил преди. Сега това, което забелязвам е, че благодарение на работа ми изкарам повече пари и разглеждам икономиката по различен начин. Основното нещо е това какви доходи имаш, защото може да си много добър и много да разбираш икономика, обаче ако доходите са ти малки, ти си малко или много свит, нали, не можеш да се разгърнеш. Ограничен. Как трябва. Да, ограничен. За какви инвестиции да говорим, нали, за какво развитие, за каква финансова свобода да говорим, ако ти се бориш да оцелеш или примерно може да спестиш по 1000 лева на месец. 1000 лева на месец за много хора това е огромна сума да успее да я спестят. Да. Добре, ако трябваше да формулираш едно основно ограничение на икономическата наука, кое би било то и защо? Как ти кажа, твърде много пари има в нея и истината, която трябва да бъде казана и преподадена на студентите, не се казва, защото ако се каже, те ще знаят какво се случва и съответно ще бъдат евентуален проблем за тази система, която е в момента. Така че проблема не е в икономическата наука, а в това какво се преподава в университета. Тоест парите, които са заложени на като наука, тя си е точна. Въпросът е, че тя винаги трябва да бъде преподавана и разглеждана в контекста на това, което е сега, защото това, което е сега, не е било това, което е било преди. Нали, едно е условията икономика с твърди пари, друго е с инфлационизма, който е в момента. Да. Като казахме за образованието, може ли според тебе да замени изкуствения интелект, икономическата експертиза, че сега е все по-разрастваща тема, или от друга страна да засили нуждата от човешката преценка, защото робота няма как да очакваш отговорност от него, но от човек можеш. Чак сега, значи ти каза икономическата експертиза. Нали, икономическата експертиза се опиташ да обясниш като икономист процесите, които в момента се случват. Нали, това е експертиза. Нали така? Да, според тебе може ли изкуственият интелект изцяло да го замени? Значи аз говоря от моя опит, понеже нали, смятам, че разбирам икономиката и финансите повече от всяка друга област на познанието. Моето наблюдение е, че изкуственият интелект, нали, там пак казваме, има заложени пари и изкуственият интелект говори това, което нали, са му задали. И вече трябва наистина да си запознат, че той да разбере, че го лъжеш и съответно да почне да ти дават правилна информация. Това е личният мой опит. Да. Но аз не смятам, че ако говорим за нали, лични финанси и въобще лично познание, трябва да се доверяваме на изкуствения интелект. Трябва да си четене, трябва да си нали, наслояване, този процес на наслояване, за да може човек нали, сам да се ориентира. Да. Защото изкуственият интелект не е чиста карта. Нали, там нали, има интереси, има някакви заложени неща, които... Така че от тази гледна точка не бих казал, че би могъл да. А ти каза, че съответно представата ти се е променила с времето, колкото повече ти се е вдигал дохода.
В случая, как се променя инвестиционният ти подход с нарастване на месечните доходи? Ами, С времето, виж нали? сега, парите са средство. Нали, като имаш крака, можеш да ходиш. Ако нямаш крака, нали, трудно ще се придвижиш. Ако имаш кола, ще се придвижиш много по-лесно, колкото имаш колело. А ако нямаш колело, много по-трудно ще се придвижваш. Нали, така. Тоест, те са просто средства. Мгм. Парите. И съответно ти можеш да видиш много възможности, но когато имаш пари, реално можеш да предприемеш нещо. Ако нямаш пари, ти не можеш да предприемеш нищо. Дори да видиш най-добрата възможност, ако нямаш пари, нищо не можеш да направиш. Както е казал Тодор Живков. Ами, точно така, да. Какъв си ти, че казваш, бе? Какъв си ти, че ще решаваш? Не може да Да, решава той, да. който има пари. И то е така. Така че от тази гледна точка ми се промени погледа. И може би това, което даде отражение, че реално последните 5 години след COVID Да. страшно много се увеличи паричната маса и реално ние не само в нашето поколение, може би нали, поколение назад, говорим на световно ниво, ясно е нали, 97 хиперинфлацията в България, но като изключим това, нали, в развития свят така и голяма инфлация не е имало. Говорим нали, доларова инфлация, на основна валута. Да. Там влизат и еврото и паунда, нали, и съответно това много ми променя погледа на мен също. Мгм. Защото едно е да инвестираш в условия нали, на ниска инфлация, друго е в условия на висока инфлация. Тотално се променя инвестиционната перспектива. Много ми харесва, че реално отговорите ти между въпросите се свързват с други въпроси и така много по-лесно мога да работи. Наистина много добри отговори даваш. Та исках Благодаря. към това да питам как би дефинирал добра инвестиция, нали, в кавички. За тебе какво е доходоносност, стабилност, ликвидност или като цяло комфорт, психологически комфорт в дългосрочен план? Ами, виж сега, моите клиенти ме питат на този въпрос. Истината е, че не мога да ти кажа, нали, пак ще направя една метафора. Ще дам за пример. Нали, коя е най-добрата кола? Кой е най-добрият автомобил? Отговорът според зависи. Да. Нали, зависи от възрастта, зависи от семейното положение, зависи от образованието, зависи от желанието. Нали. Да искаш да инвестираш и да правиш пари, но ако не ти е интересно цялото това нещо, цялата материя, ти няма как да справиш. Разбира се, доходите имат нали, основно значение, също и самия начин на живот. Нали. Ако си свикнал да харчиш много пари, естествено, че за инвестиция е трудно да говорим, защото ти си свикнал да живееш много на широко, а пък в крайна сметка инвестицията е пари, които си ги спестил и търси по-добро място за тях. Мгм. Така че мисля, че това отговаря на въпроса. Накратко зависи. Да. А, Много е трудно да ти кажа сега, ако ти отговоря за себе си едно, нали, за тебе ще е Да, друго, за да. трети ще е трето. и Да. също така и според целите на човек. Действително. Разбира се, според целите, да. Добре, Сега някакво да се лъжим, целите на всеки, само това ще вмета, Да. целта на всеки е да прави възможно най-много пари. Сега някакво, нали, Да. целта винаги е най-съща. Да направи най-много пари. Вече за какво ще ги се използва за пенсиониране или за финансово освобождаване, така нататък няма никакво значение. Всеки Да. иска да направи възможно най-много пари. На този етап от живота ти, какво означава риск за тебе? Волатилност, загуба на капитал или пропуснати възможности? Или да кажем изгубено време. Тъй като времето Определено също изгубено е, време. да, също е капитал. Ресурс. Ресурс, да. Абсолютно най-големия риск е нали, загубата на време, но и също загубата на капитал. Нали, това реално всички тези неща, които ги изброи, те са си вид риск, който човек сам за себе си преценява как да си го менажира. Аз съм си намерил моя начин, нали, ти си намерил твоя. Като говорим за рискове, сега като вече имаш какво да губиш, така да го наречем. Трудно ли ти е да поемаш тези рискове и как се промени начина, по който мислиш за риска и за планирането дългосрочно? Ами, често казвам, по никакъв начин специално това не се е променило. Променило се е до гледна. Нали, аз това съм си го знал винаги. Знам, че ако направя голяма финансова грешка и съответно, примерно, семейството ми, дай си Боже, остане без дом, нали, загубим стандарта на живот, нали, тогава най-вероятно и жена ми ще напусне. Аз това не го искам. Това също е основен движещ фактор за мен, чисто за определение на моите рискове. Защото нали, трябва да внимавам, но аз никога не съм обичал да взимам твърде големи рискове във всяко едно отношение. Защото нали, едно е да си сам, друго е да си с семейство. Абсолютно. Какъв психологически натиск се съпътства с поддържането на високия доход? Не знам, за мен може би това, че трябва, примерно сега, ако нямам семейство, най-вероятно ще да отида да си почина няколко месеца някъде в Юго-Източна Азия, където мога да съм много богат с моите пари. Това е, че натиска е до там, че нали, ти вече си поел един голям ангажимент, който е семейството и той те кара да продължаваш. Нали, сега, примерно, бих си взел някаква почивка, няколко месеца, както казах, но сега няма да си я взема. Може да не ми е много на кеф. Вчера съм
работил 13 часа, нали, излязъл съм в 8 и съм се прибрал в 10. Така че това е, нали, психологическия натиск до толкова, че не можеш да си починеш както трябва. Но мен това, което ми дава спокойствие, е, че сега искам, нали, да работя докато съм млад, после по-нататък вече да не ми се налага да работя. Тоест да работя да за мога да удоволствие, обръщаш да повече работя с... внимание и на семейство и така нататък. Да, разбира се. Това е, нали, свободно. Нали, това е икономическа свобода, да може да имаш, да разполагаш с времето си по-добре. Да. Добре, какви ценности би искал да предадеш на децата си? Виж сега, те децата седят и гледат какво се случва наоколо и това реално има най-голямо значение за тях. Просто то е елементарна дисциплина. Нали, финансите са преди всичко дисциплина. Нали, тоест, живея много над възможностите си, спестявам. Нали, когато другите харчат, аз не харча. Всяка покупка, дори най-елементарната, може да е нещо съвсем, нали, обикновено. Примерно да си купиш пръстомокачка, нали, си направиш малко поручване, сега с интернет е много лесно всякакви неща да правиш. Си направиш поручване, ще направиш, нали, кое е най-доброто съотношение цена-качество и ще направиш тогава покупката. Във всеки ден си разходи ще гледаш да ги намалиш възможно най-малко да са, но без това да се отразява на стандарта на живот. Да. Това на мен не ми е особено притеснение, тъй като децата гледат родителите си какво отношение имат към парите и каква дисциплина имат. Те съответно правят същото. Така че ако трябва с нещо да го кажа, ще го кажа, но знам, че те просто ще гледат от мен. Така както аз съм гледал от дядо ми и съм попивал. И тия неща, които, нали, на мен не са ми харесали, съм ги премахнал. Тия, които са ми харесали, са ми били полезни, съм си ги оставил. Така че да, това е което ще предам и на моите деца. Разбира се, те няма да бъдат толкова дисциплини като мен, най-вероятно, защото малко или много по-богат живот ще има. Нали? Тоест, нали, сина ми сега в момента много често преяжда с кашу. Нали, аз кашу съм питал за първи път, като бях на 18 години. Нали, яде някакви неща, които аз съм си мечтал само за тях. Ако сега пред теб застане 15 години по-младия Алексей, какво би му казал относно парите, риска и отговорността? По-скоро не 15 години. По-скоро на 20 годишния си аз бих казал, не се страхуй от кредита. Защото кредита не е нещо лошо. Разбира се, той е риск може да бъде менажиран. Това е единственото нещо, което виждам, че съм можел да направя по-добре, т.е. да бях поел повече кредит, защото аз има голям страх. Той ми е дошъл от дядо ми, предполагам, но и той ме и спасил, защото в крайна сметка, нали, кредита не го използваш така трябва, може да сложи и края. Да. Много хора заради кредити се самоубиват. Заеми, особено също мутри, нали, ако си взел такива, но и от банката да вземеш, ти вземат жилището, това много те срива. Нали, жената ще остави, ти загубеняк. Трябва да подсигуриш на жена си и на семейството си дом, да подсигуриш сигурност. Каква сигурност могат да имат, нали, като си загубят жилищата. Да, се използва както трябва. Кредитът е много добър леверидж и в момента такава е системата, че, нали, той е много зависи. Защото може да вземеш кредит да купиш апартамент, ако си надплатил за него, той може да ти изпие, нали, да направо да се сипе. Така че да, трябва да се внимава много. Но кредитът е много, много силно оръжие в това съвременната система. Да използваш пари, Тие, за да които в правиш момента пари. спестяват, да, тия в момента, според мен, е абсолютно губят. Тие, които спестяват кеш. Да. Това са, нали, депозит в банките или пари под юшека. Нали, това са които ги яде директно инфлацията. най-лошата, да, не е лошо. Не, че е лошо да имаш кеш, нали? Винаги е хубаво да имаш кеш, но да си в 100% кеш или 80% имоти, 20% кеш, това да ти е цялото състояние, това не ми казва, че е добра система. Особено като си има предвид, че реално имотите не предпазват много добре от инфлация. Имотът е хубаво да го вземеш с кредит. Добре. Но пак зависи, нали, за какво ти е този имот. Добре. Благодаря ти много, че си отделил от времето. Много подробни отговори даде на въпросите.